И така, господин тренер, добър вечер. Добър вечер. Много динамично върви тази вечер предаването. Извинявайте за което, ще го покажете това сега, но дайте да започнем от начало. Отдавна не сте ни гостувал, поне аз време не помня колко месеци вече време станаха, но да започнем по същество. Защо се стигна до този казус между вас с господин Кабайванов, с община Карлово? За какво стана на въпрос? Въведете ни. Има архив, който е дарен в общината преди няколко години. Този архив е свързан с предателството на Васил Левски. И до сега, 5 години вече почти, този архив не е публикуван и обнародван за обществеността. Това е, знаеш, от национално значение, когато говорим за Васил Левски. Той е националната сигурност и идентичност на България. И аз помолих, когато разбрах при кмета, че е този архив, с официално писмо да бъде предоставен, сканиран срещу заплащане там, колкото струва, за да мога да го изследвам. Започна едно неадекватно обяснение от страна на общината, че не е толкова лесно да бъде даден този архив. Оказа се, че след като проведохме кореспонденция с моята адвокатка, се оказа, че от страна на кмета 5 години този архив не е заведен, регистриран в регистъра на кметството като дарение. Това е първо изключително не грешка ми престъпление, когато говорим за Васил Левски. Второ, не е въведен материално отговорно лице, което да съхранява архива адекватно и правилно. Трето, има други редица неточности, които не са свързани. Примерно, защо не е даден на историци, които да дадат становище от какво значение архива изследван веднага, задължително трябва да се изследва този архив. Нищо. Той седи, ако стои изобщо в общината, защото аз имам съмнение дали този архив е там. И той кмета ни прати, между другото, можем ли да ги покажем, колеги, така извадка? Защо така си чувам гласа, бе? Можем ли да пратим, да покажем това, което кмета ни изпрати Кабайванов? Първите страници, доколкото разбирам, не знам дали ги виждате. Аз също я имам, защото съм я публикувал в книгата. Този архив преди 6-7 години ми беше в ръцете и това е моя снимка. Това само, е кой предаде Левски, пише. Да, тук, кой предаде Левски от Васил Шанов. 25 декември 1945 година. Това е изследването на Васил Шанов, известен голям османист историк. И аз нямах пари преди години да го откупя, за да мога да го изседвам и да го даря пак също на държавата. И се оказа, че е в частен колекционер, който също не го обнародвал. И сега се укрива този архив умишлено. Явно имат зъб не само на това, че не искат да се и изнесе истината, но и на мене. И това не е зъб срещу мен, а зъб срещу българския народ, защото ние виждаме, че целенасочено се унищожава българската история и с цинизъм постъпва спрямо нашата история вече последните години. Какво ли беше написано за Васил Левски? И сега, когато имаме този архив, те не го дават. Още повече, че аз съм публично лице, че не съм на Съюз на журналистите, имаме две медии, имам абсолютно пълното право. На кой Съюз на журналистите? Защото единия маражава, не съм журналист, пак те маражава. Но официалния, не знам. Официалния. Добре, да направите и наш членове, че да, къде я знам. Добре, ще говори, бе, ако специално. Ако почнам плащам членски внос, тук виж ме препознаят. Да. Исках да кажа, сега ще направим всичко възможно, разбира се, докато вие ми разкажете какви действия сте предприели. Освен това, докато се свържете с кмета, да. Той до сега не пожела да се срещне с мен. Много неадекватно и просташко отношение от страна на общината. Когато звъните в общината, вие нямате възможност да се свържете с никого. Това е единствената община, с която вие не можете да се свържете. Нито секретар, нито пиар, нито кмет, нито нищо. Добре. И в най-отговорния град да се държат по този начин, където е роден Левски, утре на 18 юли 10:30 съм пред община Карлово. Очаквам кмета на Карлово да извади архива, да го заснемем и да се стиснем ръцете. Иначе продължаваме с... Ето сега и вие ще имате възможност. Надявам се, че всеки момент трябва да, както виждате, наживо се случат при нас нещата. Чухме го по-рано, господин Кабайванов, предупредихме го, надявам се, че ще дигне. Ако не се е изплашил. Не вярвам да се... изяви готовност да отговори на въпросите. Вижте, утре съм с много хора пред община Карлово и ще дадат много българи. Колко часа е? Направете си... 10:30 часа ще бъда пред община Карлово. Заповядайте, българи, правим инициативен комитет и на този инициативен комитет ще пожелаем
от кмета официално по закона за достъп, обществен достъп, да получим сканиран архива. Или да го извади, да го заснеме с телефона. Ако не иска да продължаваме с съд, защото съдът от Пловдив получихме известие, че имаме вече отношение. Много жалко. Аз апелативния днеска съд. Разговаряхме два пъти с господин Кабаиванов да уточним как точно ще го включим. Дали ще го запишем предварително или по телефона. И сега нали, и от двата ще изчакаме. Освен това, господин Емил Кабаиванов, 17 години е кмет на Карлово. В момента текстилната фабрика на Евлоги Христо Георгиеви са пред разпадане. Една е сграда от национално значение. Така наречената Щампа, също сграда на Евлоги Христо Георгиеви, също е пред разпадане, а сега е в някаква част на консорциум. Той ми звъни в момента. Ало! Ало, господин Кабаиванов! Здравейте, връчваме наградата на Карлово сега и затова е шутно край мен, но аз ще се отделя малко допреди. Айде, чаквам ви, върнете обаждане, като сте на по-тихо. Че сме наживо, разговаряме с господин Тренев. Но ще ви звънна от този другия номер, от който ви потърсих. Айде, за да не чуват и зрителите, хубаво. Сега ще го редица чувате, нарушения. Това, миналата година Куршум джамия, на 500 години джамия, беше реставрирана в кавички по много съмнителен начин. Премахнаха оригиналното олово. Mm-hmm. Уволняват хора като господин Иван Чонов. Да, слушам. Сега дали слушам. Се чуваме. Ето, вие чувате ли? Чуваме се малко шумно край мене, понеже имаме връчване наградата на Карлово и има програма. И затова колеги, сега малко да усилите господин Кабаиванов, ако е възможно, да го чуват добре и зрителите. Да. Ало? Слушам ви, да. Чудесно. Слушам ви. Кажете сега вашата позиция, господин Кабаиванов. Какво се случва с този дневник на апостола на българската свобода, Васил Левски, до каква степен успяхте да изчистите въпрос с автентичност? И утре на този протест, който се събират пред община Карлово, ще слезете ли да се срещате с Иван Тренев? Той е тук в метро студиото, чува ви. Нека да чуем ексклюзивно, ще бъдем ли посредник миротворци в този казус? Виж, тук казус няма, то е толкова ясно, че не може да бъде повече. Има закон, ние спазваме закона, очакваме от регионалния исторически музей да определят комисия. Аз съм направил моите искане, както закона го изисква. И тази комисия от експерти ще реши дали документа, който притежаваме, който е дарение от историка Румен Малов, представлява историческа ценност и съответно оттам нататък закона също е ясен. Документ се съхранява. Аз съм дал възможност на Националния музей Васил Левски в Карлово да притежава копия на този документ, така че нищо скрито и нищо тайно няма. Как ще отговорите? Господин кмете, малко е цинично спрямо българския народ, защото първо в музей Васил Левски казаха, че няма такова копие. Вие отговорихте писмено, че притежава Васил Левски този архив, което не е вярно. И второ, защо след 5 години вие правите комисия, до сега не е направена тази комисия? И на какво? Аз с вас спор нямам. Има закон, аз спазвам закона. Ами ние също имаме закон, господин кмете. Вижте, ако вие се търсите начин да се изявявате, това е друг въпрос. Аз спазвам закона и всичко... Не, вие не спазвате закона, защото първо, господин кмете... Това е ваше твърдение. Утре съм... Изслушвайте се. Да. По отношение на така наречения протест се прави, когато има искане за такова. Община Карлово не е постъпило искане за протест, но ако сте решили на 18-ти празника на града да се правите някакво шоу, това е ваш проблем, не е мой. Ние правим инициативен комитет и ще го внесем в общината с подписи да изнесете архива публично да бъде сканиран. Вие искате ли да изчакате това, което казвате? Архива... Ние сме чакали 5 години. За автентичност на въпросното... Тефтерче. Разбира се, първо трябва да се докаже този документ, дали има историческа стойност. И още повече, когато има дарение, аз спазвам волята на дарителя. Волята на дарителя е този документ да бъде разглеждан само от хора, които са дипломирани историци с академични интереси. Така е написано. Господин Кабаиванов, продължавате да се държите цинично. Продължавате да се подигравате не с мен, а с Васил Левски. Разговор нямам. Глупости, с Васил Левски се подигравате. Защо излъгахте в писмото?
Може да покажем кореспонденцията. Аз съм завършил музикалната академия. Не завърши ли, съжалявам. Завършил съм, да. Исках да ви попитам. Да ви попитам, защо излъгахте в писмото? Защо излъгахте нас в писмото, че архива се намира в Национален музей Васил Левски? Регионалния исторически музей. А вие, когато се дипломирате, тогава заповядайте. Аз не желая да бъда дипломиран историк. Аз съм човек, който търси истината. И този документ вие сте длъжен да го покажете. Няма воля на дарител. Този документ е на държавата и на всички българи. Този документ е на всички българи. Господин Милков, може ли да получим пред екрана, ако случайно е във вас, аз ви изпратих документацията като писма между мен, чрез адвоката ми и господин Каба Иванов, кмета на Карлово. Как той излъга, да прочитат хората, да излъга, че архива се намира в музеите в Карлово. Отново приветствам българите. Утре 10:30 аз ще бъда в Карлово. Заповядайте всички, които сте патриоти, да се подпишете на инициативния комитет, защото този архив не е на Румен Манов колекционера, който си държи вкъщи или някъде по складове ценности от национално значение. Не е на господин кмета. Това е на всички нас, българите. Този архив притежава информация. Този архив дали е от национално значение или не е от национално значение, той трябва да бъде отворен и да се обнародва. Няма да чакаме 7 години комисията чак сега, защото аз бях единствен, който застана в момента и попита какво се случва с този архив. Между другото, освен архива има подарена в кавички, ако е там, оригинална снимка на Левски и оригинална снимка на поп Кръстю, които не ги видяхме. Община Карлово, т.е. музей Васил Левски също не взима отношение, защото те явно се страхуват за заплатите си и за делата си, там за местата си. В същото време беше уволнен от кмета чрез наместници. Един от най-големите в момента в България уредници на музей, господин Иван Чонов. Да кажа само в кореспонденцията. Я показваме в момента с... От общината се вижда, нали, едната кореспонденция от общината, в която се вижда, че той казва, че архива е в Карловските музеи и че архива не е регистриран. Това е престъпление, господин кмета. Престъпление, господин кмета. Не сте регистрирали архив, който е оригинален, защото съм го държал в ръцете си. В ръцете си съм го държал. Защо? Как приемате тези? И аз работя с историци. Само и ако да той застава срещу моите професори, само да ви попитам, които ги познават. Така, с емоциите, в доста коментари има по посока на това, което каза и Каба Иванов, сега не знам случайно или не, може да прочетеш. Именно за това, дали имате исторически, как се казва, трябва да имам историческо образование ли? Аз съм също радетел на това, да питам, че тези образования не могат мой, да бъдат квалификация за... Братко. Критерии за желанието на някой човек. Леонардо да Винчи има ли образование за инженер? Има над 1300 изобретения. Да не би Васил Левски да е завършил Великата народна школа, за да бъде най-великия разузнавач на всички времена? Е в тая книга. Ако искате, прочетете го, за да разберете кой е Васил Левски и как 4 разузнавания го следят. Руска империя, Османска империя, Английска империя, Австрийска империя. И всичките му искат смъртта. И днес някакви какво, тролове какво, ще ми питат дали имам историческо образование. Какво предполагате, нямам че, историческо господин образование. Тренев, какво предполагате, че има като съдържание? Освен тази снимка и тези неща, които са двете снимки на Васил Левски и нямам как да знам, защото не съм чел архива. Ние трябва да го разгледаме. И аз имам желание, нека защото да аз съм българин. Първите две страници, ако е възможно от покажете дневника. Го този архив и този кмет, който е изоставил Карлово. Сгради се рушат от национално значение. Куршум джамия миналата година аз алармирах през президентството и през валията тук, през мюфтийството, за да може да дойде експерт усманист, за да може да се види какво се случва с реставрацията на джамия на 600 години, която е построена върху римски храм на 1000 години. И какво се случи с джамията? Махнаха оригиналното олово. Затова се нарича куршум джамия на 1000 години, за да сложат тенеке. Унищожиха фреските. На братя Вой Георгиеви две сгради се рушат в момента в Карлово. Майката и гроба на Левски. Те не са ли обекти от национално значение? От национално значение са. И аз питам, защо уволнявате хора като Иван Чонов?
Защо уволнихте и оставихте без надзор къщата на Теофан Райнов? А кой и Иван на Райно Чонов? Попови. А Иван Чонов е един много добър карловец, който е краевед, изключителен изследовател и беше на работа в музея на Райно Попович и на Теофан Райнов, учителя Райно Попович. Mm-hmm. Уволниха го, защото не е удобен. Защото казва истината за българската история, защото е радетел. Половината от артефактите в музеите, в музея той ги донесе и ги откупи с лични средства горкия. А това е работа на държавата. Нашето културно наследство унищожава господин Милков. Как ще коментирате, да прехвърля малко темата и вие хем да се успокоите. Разбира се, пак може да направите вашия апел за протеста утре, който ще се проведе в Карлово, но как ще коментирате думите на Николай Марков, понеже той така излезе с едно, според мен, спорадично оправдание за това, че е нарекал предците ни вършновци. И Вилен Михайлов каза, че Васил Левски не е успял да постигне това, което е искал, именно свободата на България, демек той не е успял българин, не може да бъде пример за българите, както и че така измислен герой е Левски, за да задоволява, по-скоро Руската империя да задоволи желанието на българина или да му създаде някакъв образ, около който той да се обединява около това желанието за свобода. Това е или национален предател, или е скудоумие. Аз друго не мога да си представя. Или е абсолютна неграмотност. Обаче не ми се вижда чапа да е съвсем абсолютно неграмотна. Мерсия Макдърмот, британската разузнавачка, която дойде тук и историк, умря, Бог да я прости, миналата година, 95 години, лично съм имал 3 срещи с нея. Тя пише, Васил Левски в Лондонския музей на втория етаж, с златни букви, тя е направила кът за България. С бюста на Левски пише, най-великата личност, не само в българската история, но и най-великият революционер и политик на всички времена. Тук го е написала в Карлово, като отидат тук сега. Тук ме поправя, че Михайлов е казал по-скоро, че Левски не е велик българин, защото не е успял да освободи България. А Евелин Михайлов по същия начин бих казал също и за него. Това са хора, които са проекция. Нямам снимка с Евелин Михайлов. Нямам снимка с Евелин Михайлов. Ходил съм да искам дарения от него. Ето какво пише Мерсия Макдърмот на английски. На английски, да видите световно известния историк. Задръжте само така, господин Тренев. Може би по-нагоре. Не. Да. Дръжте така. Камерата, той те ще си нагласят. Така, обяснете. Ето българи. Да. Аз търся от всеки, който има възможност дарение, за да може да издаваме такива книги, за да може да се показват такива архиви, каквито са от национално значение, както в Карлово, и ги подаряваме. Както виждате, нямаме цена на книгата. 20 000 бройки почти се подариха от тази книга на всички ученици. И на мен подарихте една. Ами защото се интересувате и заслужавате. Абсолютно. Тези книги не са за да си правиме пиар, нито аз получавам пари от това. Мога да потвърдя, не сте ми искали пари за тази книга. Ами естествено, че трябва да иска пари. Но ние няма как да правим история, когато проекцията благодарение на такива хора като кмета на Карлово и на псевдодарителя, които сега се заяли с мене и се заяждат реципрочно с българския народ, всички вас, които гледате, и с децата ви, се появяват такива като този господин Николай Марков или Михайлов, защото те стават отражението на неграмотността и на това, което се случи след 1969 година. В момента 60% от българските младежи до 16 годишна възраст са неграмотни. Ами какво правиме? Ние ако не се борим, мен ме боли, аз за това се боря. Аз мога много добре да отида на Хаваите, примерно, и да си пия някакво сокче. Обаче, нали, както обаче ще бъдете утре, къде кажете още един 10:30 часа в Карлово, призовавам всички българи да дойдат, да създадем инициативен комитет и да си поискаме това, което е на всички нас. Дочува се, че и косата на Левски може би не е оригиналната в Карлово. Ще предизвикам и експертиза с, ако трябва, съдебна медицина, за да се разбере и това нещо. Ние не трябва да позволяваме да се унищожава културното наследство. Добре. Просто апел към всички българи. Благодаря ви още един път за това участие. Благодаря. Приятели, това е Лайф Полиграф. Продължението, естественото продължение на Лайф Полиграф, а именно думата имате вие. Последно в коя камера да гледам? Думата имате вие сряда на живо в двете платформи Facebook и YouTube, така че харесвайте, коментирайте и споделяйте. Започва рубриката Лайф Лоер. Гледайте Лайф Полиграф. Всеки понеделник от 21 часа на живо във Facebook и YouTube канала на Безпартиен БГ. Лайф Полиграф. За истината.
И така при нас, разбира се, на живо, както сме обещали в поредицата, в така, по-скоро в поредиците до сега, обещахме и в последното участие на адвокат Расташки, че справиме рубриката Life Lawyer в така продължение на Думата имате вие, или като естествено продължение на формата Думата имате вие, когато даваме възможност на хората да задават своите въпроси. Сега ще го направим, пак. Колеги, изписвайте телефона отдолу за връзка с студиото. Добър вечер, адвокате. Добър вечер, как си? Много добре днес. Добре, имаш ли готовност по три теми да си говорим днес? Първата тема е пробите и тестовете за алкохол и наркотици, последствията, дека да го кажем правно, влизаме в хипотезата, в която сме употребили, спрели са ни на пътя, да, отказваме или не отказваме да дадем кръвна проба, какви са последствията, защо чакаме толкова време, какво се случва, можем ли да си потърсим правата за това изгубено време, залепение, етикет на местно ниво, наркоман, изгонване от работа, развод. Всичките тези последствия човек може ли да ги осребри в даден момент на база на преценката.